пак съм си самичка тука. О, Вероника пак закъснява, бе, човек. Къде е тази? Оф, чакай да извънна. Къде, бе, човек? Колко пъти казах да дойде на време? Ало, Вероника, къде си, бе, човек? Нали се разбрахме да дойдеш на време този път? Ало, абе, закъснявам, защото Дари зала Лили и сега сме при нея. Да дойда ли? Чо? Не, няма нужда, аз ще дойда. Тя Лили вече е добре. Айде, чао. Добре, айде, чакам те, чао. Чакай да си става тямата тук. Сега ще звънна на тея да й кажа, че имам работа и че не мога да отида при нея. Ало, Тея, не мога да дойда при теб, защото имам работа. Ако може ти да дойдеш при мен след малко, аз ще изпратя локация. Окей, добре, аз направо тръгваме сега. Добре, айде, чао. Тя направо ми изпрати локация. Златна си, бе, Вероника. Айде да тръгвам. Айде да ходим там да седнем. Айде. Какво викаш? Тук ми е много топло. Офи на мен. Айде да ходим. Айде да ходим при момчетата. Какво? При момчетата. Айде. Айде да го при тях. Какво правя, защото аз по толкова много време съм ги виждала. Айде, какво си? Ще бъде цапани. Дари, бе! Ти какво правиш при нашите момчета, бе?